ще го правя. На цяло мача! Той свири. Тъпка да бъде точка. Окей. Вие играйте. Кой се? Само отвори на каленек. Жълт картон. Не. То не се събере целя. Откачте гумите. И гол за Борис Дочков. Към Якимов. Гол! Теренът се казва Западния реклама. Тоест, в момента сме на Сантьяго Бернабеу. Какъв гол на Борис Дочков. 7-2 за Борис Дочков. Защото той има 5 гола предина. О, какъв е на Якимов! Гол! Голасо! Аз мога да си оцеля те. Каква ножица? Мали сега ми я има на снимка близо. Ще е бахтя. Ще се сложиш? Не знам, може сега сме на тапета. Удар на Димитър! Какъв пропуск! Не цялата. Играй. Гол на 4-8. Окей. Гол на Борис Дочков. Серем. Где псува, что ты жил? И Роналдо, и... Брат, ты как я играл, за испанский спорт.
Няма, дай ми капе. Загуба за Борис.ков. Мачът свършва до тук. Стана 10 вече. Стана 10 вече. За мене. Няма да. Ама да че направих 10 гола. И псуваш. Слом. Как получиш, че мен вече е служебна победа за другия?